Доживеяваме да се возим на аероплан. Море! Ямайко! Това не е Ямайка, бе! В Карибите сме! Ай, сектир, и без тебе ми е жега, птицо шарена. Опа! Баби! От кога ви чакам, а? Топла царевица! Айде на царевицата! Я, Стоянчо, какво правиш тук, бе, момче? Кой не пие на екс? Да не види кекс.